така, здравейте на всички. Това няма да е като другите видеа, дето оплювам топстера и мегата или на Майнкрафт нещо. Днес съм решил да снимам на Лига, защото много хора, знам, че много българи играят Лига, ама няма нито един свестен български ютубър, който да снима на Лига. И от днес ще правя туториали и такива видеа, монтейджове и така нататък. Днес съм решил да направя билд на Riven, руни, мастерите, айтеми, билдове, комбота, от до. Ако сте нов играч, ако сте нов, който иска да започне Riven да играе, изгледайте клипа до края. Ако не сте, ако искате, може да махнете видеото и да не го гледате. Така, първа точка са мастерите. Riven може да се играе с 3 различни мастерита. Thunderlord, Fever of Battle и Colossus, да. Няма смисъл да му казвам цялото име. Така, ето ги мастерите за Thunder. Така, може да си паузирате клипа, ако искате да видите. Ето ги точните мастерите, които са най-добрите за Riven. Не знам дали са най-добрите, но да. Много добри са за Riven за Thunder. Така, Thunderlord. Другите мастерите са Riven Favor. Какво ще рече Favor? И защо се играе Riven с това? Това е добро за Riven срещу герой като Ренектон, като Гарен, като... Има много примери. Като Гарен най-вече. Тия мастерите разчитат повече демидж, разчитат на повече демидж като дуелист. Дуелист ще рече, че правите повече демидж в по-дълги файтове. Не като Thunder влизате, пускате си всичко и бърствате. С фервор имате дуелист. Може да бъдете дуелист, да правите по-дълги файтове. Така, ако не знаете, фервор се стаква. Като удрате basic attack или удрате enemy с ability, с магия, примерно Q, W, E няма как да се стакне, Q или W. А на Riven Q-то има 3 тика, което ви дава 3 стака автоматично. През това време вкарвате 3 basic attack, които са 6, W, още един 7 и още един basic, стават 8 стака за първото ви комбо, което е 3 Q-та и W. По комботата после ще ги покажа. Така, както и да е. Това са мастерите за фервор. Така, мога да паузирате и да ги видите, ако искате. Така, Riven Colossus. Така, това е много мастери, което гладнаха в пресизъна и е много добро срещу герой като Ренектон, Ирелия и Ясуо, защото то ви дава шилд. То се действа като стъннете енемито. Влизате в него и го стънвате. Примерно му правите Q, Basic, W, Basic и след това имате два пъти Q и E и плюс това имате shield. Той ви може да ви, примерно да ви пусне, примерно ако е Ренектон ще ви стънне и ще ви изхъби шилда от Колосуса. И тогава вече може да го аутреднете с другите ви две Q-та и след това излезнете с E. Ето го това самото мастери, самия мастери пейдж с Colossus. Паузнете пак, ако искате да си го копирате, ако мислите, че ви трябва. Напълно е достатъчно е това да го имате. Може само с това да си играете, но и тия двете са много добри. Така. Руните. Така. На Маркс трябва да ви е демидж, атак демидж. На Силс трябва да ви е армор. На глифовете кулдаун. Големите са една за кулдаун и две за атак демидж. И от тук ще имате 10% кулдаун от руни. И ако играете с Thunder, ще имате още 5% от това. Your cooldown cap is increased by 45%.
и ви дава 5% кулдаун. И като имате 40 от другите, ви дава 15. Което е супер много за първи левел. Така, сега преминем към айтем сетове, към билда, core билда на Riven. Така, сега преминаваме към айтемите. Така, ако играете срещу тим, който има повече от 2 танка, например Топ Malphite, Джунгла Зак, Support Blitzcrank, например, трябва да имате повече Armor Penetration, което ще рече, почвате с Longsword, след това си билдвате Black Cleaver, билдвате бутушки за кулдаун, след това билдвате Yomu, задължително билдвате Guardian Angel след това, билдвате след това Last Whisper, след това билдвате Bull Thruster и танковете направо ги триете. Те няма как да ви издържат демиджа. Но ако играете срещу по-скуиши тим, който има повече демидж, да кажем топ Yasuo, сапорт нещо по-агресивно като Карма, джунгъл нещо като Kha'Zix или Rengar, трябва да сте малко по-танкави. Пак си почвате с Longsword. Ако играете срещу Yasuo, започвате с Doran Shield задължително, ако играете срещу Yasuo. Взимате си Black Cleaver пак, взимате си бутушки, това са два задължителни айтема. След това взимате Hydra, взимате Guardian Angel, взимате Mercurial и ако пак имате проблеми и ви убиват твърде бързо, може да си вземете Sterak или Malmortius, забравя съм да го адна. Може да си вземете Sterak или Malmortius, ако ви убиват твърде бързо. Ако имат повече АП-та, си взимате Malmortius, ако имат повече АД-та, си взимате Sterak. То е логично, нали, защото това ви дава Magic Resist. Така, общо взето това са билдовете. Сега ще влезна в друг акаунт в игра, за да ви покажа комбота и така нататък. Така, най-важното нещо при Riven е да можете да направите, не знам как се казва на български, бързото Q комбо или нещо такова, което трябва да представлява, докато каствате Q-то си, да правите cancel animation на аутоатаките си. Защото вижте, като удрате basic attack, вижте как си дига свърда и замахва. Е това нещо, като правите това комбо, което ще ви покажа, няма да се вижда и ще става много по-бързо. А сега ще ви покажа как да го направите. Така, цялото нещо е, докато пускате Q и удрате basic атаки, да давате настрани. Да цъкате така настрани. Basic. Нещо такова, само че това беше бавно, защото аз не го мога перфектно. Много е трудно за научаване това комбо и не го мога. Не го мога перфектно. Така. Нещо такова. Сега ще ви покажа колко по-бавно е, ако просто пускате Q и удрате basic атаки. Каква голяма разлика има. Видяхте колко по-голяма разлика има във времето, което правите цялото комбо. Така. Сега ще ви покажа cancel animation-ите, само че с спелове. Не е cancel animation на аутоатаките, а на спеловете. Примерно, като цъкнете W, виждате как тя каства W и си повдига меча. Това е половин секунда, която спестявате като ползвате тия анимейшени. Например. Една примерна така EW. EW. Така. Може EQ. Може WQ. Може QW. Така. Може и EQ.
Така. Можете с хидрата да направите хидра W. Или Тиамат, в който сме в момента. Трябва да изглежда така. Тиамат W. Така ползвате две неща едновременно. EQ. Сега пак Тиамат W. Тиамат W. Виждате ли колко повече време спестявате? Ако ги пуснем една по една, Q е по-бавно. Ето така много по-бързо и вкарвате повече демидж и бърствате. Така. Има едно, което е малко по-трудно и трябва да малко по-бързо да го правите. То е Hydra W. Изглежда е така. Каствате 3 спела едновременно. Hydra W. Сега пак ще ви покажа. Hydra W. Ето така, сега пак ще ви го покажа, защото е малко по-трудно това. Hydra W. Така. Също. Ето сега пак. Каствате 3 неща едновременно. За времето, което героя ви му трябва се едно да касне W. Е това време. Виждате ли колко време му трябва да касне W? А за да спестите време, защото нали Ривен бърства героите, за да спестите време, е така. И просто спестяват супер много време. Каствате и Hydra, и Shield, и W, за времето, което каствате само W. А сега ще ви покажа колко по-бавно е, като каствате W и Hydra отделно, и Shield. Shield, примерно, Hydra, W, и това ви бави супер много. До тогава ще ви убият, например. Има малко по-трудни комбота, които вече са с улта. И са, например, едно от тях е ult Hydra W. Ult Hydra W. Виждате ли? Пак 4 магии за времето на W. Ефикасно при къси трейдове. Къси трейдове демек седите на лейна и примерно той ви е пушнал ето тук, той седи тук, вие сте тук. Влизате му, Hydra W и бягате с Q. Имате 3 Q-та, което е супер много разстояние. Примерно от тук 1, 2, 3. От тук до тук с 3 Q-та. Мога да му направите цялото комбо и да избягате. Което си е много оферта. Ето. Да кажем, че ето миньон е той. Правите му е така. И сега бягате. И той няма какво да направи. Няма как да ви фане, освен ако не е Ренектон, Ясул, нещо такова или някакъв рейндж. Но това вие трябва да внимавате. Ето пак. Повечето от вас знаят, че с Ривен могат да се прескачат и стени, но не всяка стена. Могат да се прескачат само определени дебелини стени. От тук може. Тук. Могат да се прескачат ъгли, демек. Тоя, това може да се прескочи. Може да се прескочи от тук до тук. Може да се прескочи от тук до тук. От тук до тук. Те ми свършиха пинговете. Добре, ще ви покажа. Мога да прескача само с третото си Q. Така, сега имам трето Q. Заставате с лице към стената и натискате третото си Q. И то нали подскача и ви прехвърля от другата страна. А при по-дебели стени, примерно от тук до тук, изглежда, че не може. Заставате срещу стената, едно Q, второ Q, трето Q. Ето ви забива още повече в стената и може да прескачате много по-дебели стени. Примерно от тук до тук може да се прескочи. От тук до тук. Сега ще ви покажа. Q, Q, Q.
Ето, супер много се прескочи. Така. Сега ще ви покажа комбо, при което пускате едновременно третото си Q и улта. Само че то е малко по-трудно. Така. Q, Q, ult Q. Така, Q, Q, ult Q. Само че това трябва да го направите бързо. Така, Q, Q, ult Q. Сега ще ви покажа и как може да си фърлите улта с третото Q. Q, Q, ult Q. Това може да го правите с първото, с първия ви тик на улта и с втория тик на улта. И с двете може да го правите. Много е ефикасно и ви спестява супер много време, като искате да бърснете някой. Така, сега ще ви покажа едно доста по-трудно комбо и трябва доста по-бързо да го направите, в което си ползвате абсолютно всички магии едновременно. Така да го кажем, нещо такова е. Така. Преди малко ви показах Q, Q, ult Q, нали? А сега ще ви покажа Q, Q, ult Q, Hydra W, Basic. Така. Q, Q, ult Q, Hydra W, Basic. Така. Q, Q, ult Q. И цъкнах 4 вместо 3. Как ще да е? Сега пак ще направим онова, в което едновременно си пускате третото Q и си мятате улта напред. И аз, нали, естествено натиснах 4 вместо 3, ама както и да е. Ще ви го покажа пак след малко. Така, сега пак ще ви го покажа комбото, защото миналия път го фейлнах. Пак повтарям. Q, Q, ult, трето Q, Hydra W. Q, Q, ult, Hydra W. Ult Q, Hydra W. Така. Q, Q, ult Q, Hydra W. Това е full damage комбо, което може да направите. През това време биете basic атаки. Сега пак така. И няма как да ви издържат демиджа просто. Това е едно от най-силните комбота. И даже не си използвате флаша. Ако вече се опитат да ви избягат, трябва да ползвате флаш, нали, да ги фанете, например. Или ако тръгнат да ви идват повече хора, да избягате. А това са така наречените корнер джъмпове. Заставате към ъгъла Q и прескачате самия ъгъл. Което е супер полезно, примерно, вие гоните някой и той бяга насам. И тръгва насам. И вместо да пускате Q-то е така, вие от тук почвате да го каствате, нали, правите първия и втория тик, сега ще ви покажа. Правите, нали, гоните го. 1, 2 и толкова завие натам направо скачате на главата. Така, това е още един корнер джъмп. То ми свърши Q-то. Добре. Сега ще ви го покажа. Q, Q, Q. Супер много разстояние прескача се от тук чак до тук. Това мога да правите, нали, от двете страни, защото сте на малко, бягате, правите така, хоп, айде, няма как да ви фанат. Мога да се прескачат супер много стени. Тука, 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 тая стена, тука, това, това тука, това тука, това. Почти целия мап може да се прескача. Тук без проблем го взимате това. Така. Има и някои други комбата, които мога да ползвате с улта си. Примерно влизате на някой, който знаете, със сигурност ще го убиете. Примерно пречаквате някой е тук. И той да си бие реда. И нямате, нали, време да правите така Q и такива глупости. Ult Hydra W.
и след това с Q-то го доубивате. Нещо е такова. Ult Hydra W. И след това му пускате Q, така, и го ултвате и той няма как да ви спре супер много демидж. Така, ето още малко джампове, докато си чакам кулдауните. От тук без проблем. От тук. Q, EQ. Гоните някой от тук на там. Гоните го. Виждате го, че тръгва на там. EQ направо му скачате на главата. Така хора. Това са майка ти глупава. Така хора. Това са най-важните комбота, които трябва да знаете. Върнете се в клипа. Прегледайте всяко едно комбо и го научете перфектно. Има още супер много комбота, които са доста по-трудни, затова не искам да ви ги покажа в този клип. Долу в коментарите напишете дали искате да видите клипче с трудните комбота, които вече са доста трудни за научаване и трябва да се практикуват доста. Ако ви е харесал този клип, го харесайте, абонирайте се и предложете за какъв герой да направя билд в следващия епизод на... Това ще е нещо като поредица билдове на различни герои. В следващия епизод за билдове кажете на кой герой да направя билд. И това от клипа. Чао!